Усещах много емоции. Тотален шок. Всеки път, когато кача нещо свързано с цикъла ми, страшно много жени ми пишат коментари, ми пишат лични съобщения и смятам, че за това трябва да се говори повече. Мисля, че, не знам, 15-16, тогава отидох за първи път на гинеколог. Първо ми го съобщи така, едно ми казва, че в менюто днеска има пилесорис. Тъй като още когато съм била на 2 годинки съм регистрирала гастрит, тъпкали съм изхвилени антибиотици. Просто бях на 20, може би няколко, когато ме диагностираха с инсулинорезистентност, тъй като аз нямах никакви симптоми на това. Може да съм имала дори преди 2 часа, но изведнъж просто освирепявам от глад. Всяка година аз ходих на различен гинеколог. Тъпо и упорито отказвах да пия и в ден днешен отказвам. По едно време пръстите ми бях станали сини от боцкане и си казах, окей, тук трябва да има някакъв друг начин. Случва ми се да ми дойде на 20 и там някой ден. Случва ми се да дойде на 60 ден. Аз съм с страшни болки. Никакви лекарства не ми действат. И сега ще кажа един лайфхак за момичета с изключително болезнен цикъл. Не е нормално да боли. Последният цикъл, който имах, преди да забременея, бях в спешното. Ще попадна в една аптека. Не можах да обясня на хората, че това е нещо, което ми се случва абсолютно всеки един цикъл. Няма смисъл да ходя в болница, защото те няма какво да направят в болницата. Чува ми се да ми слагат системи в комфорта на собствения ми дом и не съм между живота и смъртта. В момента в социалните мрежи е супер демонизирано, което също не е окей. Най-важното нещо, може би, е някой ми казва, ама аз съм си пускала изследване на хормони, всичко ми е в норма, на мен също. Тялото ти просто работи по друг начин. Малко става от дефект, ефект. Най-важният орган, този орган, който помага най-много за поддържане на телесната маса, за глюкозата в кръвта и общо взето ми вдъхна голяма надежда. Буквално пия наши похранителни добавки, се хваща за думите на докторите, защото няма шанс да забременеят, да износят и родят дете.